6 май 2014 година. Бургас. С уважение и с любов към висшия свят. Поздравления за празника на Свети Георги. С поклон и с уважение. Моят светъл път е голям, моята доброта е навсякъде, за да може този, който твори, да бъде в моя друм. Аз давам тази добродетел върху всички човешки същества. Имам честта да бъда обичан от хората, защото величая човешкия труд, създавам тържествен Божий трон и всеки, който почита моята памет, аз създавам уют, за да може величието в човешката душа да бъде внедрена в труда, който самостоятелно усъвършенства в ежедневието си всички действия, за да може Бог да му даде онзи Божий друм и всички трайни земни дни, в които да няма незгода. Аз съм този космически пост, в който човек удовлетворява своята същност и надали има човек, който няма как да се докосне до божествената идеална връзка, защото всички човеци се свързват с небитието и нима е възможно да не си се докоснал до звездите, които те гледат и ти дават всъщност онзи трепет, който всяка една човешка душа дължи и дава Богу. Харесвам всички човешки добродетели, защото всички човеци са длъжни да обичат светлината и да дават своя труд в името на православното, което им дава всъщност онзи дух, който никога не е излязъл извън тялото на човека. Аз съм този светец, който днес в извисените слоеве на светлината създавам пост и надали има някой, който може да ми изтръгне оттам, защото аз съществувам и имам честа да бъда обичан не само от моите светци, които са рядом до мен, но и от онези, които с големия си труд във възможността на способностите си дават това, което аз търся от тях. Искам, чада мой, да ви дам светлината и вие, търсейки моя друм, да имате право да бъдете обичани от всички извисени светлинни дъги, които стоят над вас и ви закрилят, защото днес, когато хората търсят нещо от Бога, не могат да го получат веднага, не защото Бог не ги обича, а защото живота е станал толкова труден, а това, което молят, не може винаги да достигне до местото си, защото тамата е навсякъде и тя заличава нишките, които се свързват с Божественото. Искам, когато човек се моли, да бъде отдаден на молбата си, да бъде в мир с душата си и молитвата да му се чува. Не мога да гледам окаяното състояние на този народ.
Не мога да гледам как някога хората живееха щастливо, макар и в бедността, защото нямаше този лукс. Но днес, когато навсякъде съществуват луксозни жилища и висотата на стандарта е на голямо ниво, не може всички хора да живеят така, както някои групировки съществуват в днешно време, и то не в светлината, а в тъмното гнездо, където няма нито един слънчев лъч. Ние всички от светлината съществуваме и се борим против неправдата. Ние всички обичаме слънцето, защото то е връзката между човеците и между небесата. Искам сега, когато ви обичате светлината и се молите от сърце, да ви дам някакво послание, в което да видите, че аз също ви обичам и ви давам подкрепа, както в твоята душа, така и на Иванка, защото доброто съществува, а живота, който вие живеете, е в чистотата на светлината. Тъй да стане. Аз съм този светец, който дължа този ранг, който притежавам като чест, защото народа ми е прославил и ми е дал титлата на герой, който осветява всички онези, които се борят срещу злото. Аз съм този гигант, който никога няма да нараня сърцето на човека, който ми обожава и който вярва в моята сила. Никой не може да остане с протегната ръка към мен, защото аз винаги протягам ръка и осветлявам човека. Ние от светлината сме светци. Ние всички притежаваме толкова огромно количество светлина, че винаги я даваме на онези, които я търсят, и надали има човек, който е изпратил молитвата си от сърце към нас, ние да не отвърнем със същото. Аз притежавам светлина и я давам в твоя труд, защото ти днес, когато молиш светлината да ти бъде привърженик в новия път, по който си тръгнала, и искаш защитата ти да бъде извисена и на място, тъй като хората от тъмнината са навсякъде, а те са толкова лицемерни, че вятъра, който ги бруля, от време на време им сменя маските. Така е. Човек, който се моли от сърце, винаги има надеждата, че молбата, към когото е изпратена, се чува. Аз ви пригръщам, аз ви давам моята утеха и доброто, което съществува в моята душа, го слагам връз вас, защото вие с цялата си вяра обожавате моето дело и аз никога няма да се откъсна от вашия път, защото това, за което се молите, е вашия дълг, вашата работа и вашето достоинство. Не е нужно някой да ви насърчава. Вие сами взимате решение и правите това, което Бог ви е казал да го пазите, да го притежавате, да го изпълнявате и да го разпространявате. Искам слънцата, които съществуват, да са върху вас. И нека тази любов, която ви имате към мен, нека бъде съществуваща вовеки, защото ролята, която вие притежавате, е да бъдете осветени и онези, които ви търсят, никога да не се откъснат от това, което им поставяте, защото вие сте в правдата и вярата, която носите, е дадена от Бог. Тази светлина е от сърцето на Бог. Този път, който вървите, е Божий и ние, светците, които ви опазваме и ви закриляме, сме даденост от божествената настоятелност, защото няма как да бъдем извън светлината, тъй като Бог е създал светлината и всички онези, които я уважават, съществуват в нея. Този, който твори, винаги побеждава.
Аз съм тази пътека, върху която ви търсите правдата, и слънцето, която да ви огрее, да не грее само вас, а всички онези, които живеят в този народ. Искам честта, която имате, да не се предава. Нека вярата ви да е твърда и той, за което сте тръгнали, да бъде истината. Ей, сега е вече настанало време, когато хората трябва да вземат твърдо решение как трябва да се откъснат от стъпката, в която са били досега, и да изхвърлят, защото живота е много труден и много неосъзнат. Не знаят хората как да живеят, защото бедността е навсякъде, а този, който се бори, никога не може да достигне онзи път, към който се е напътил, защото онези, които са от мрака, застават пред него и той не може да върви напред. Не е вярно, че правдата няма да излезе наяви. Тя съществува и времето е дошло, когато всички тези пречки ще се махнат, тъй както слънцето огрява навсякъде, така ще огрее и всички тъмни места, където бариерите стоят. Аз съм Свети Георги, аз съм защитник на този народ и го браня. Нека всички тези светци, които стоят до мен, заедно да се докоснем до онези хайка бандити, които управляват този народ, и да ги откъснем от тази примамлива светлина, която не е почтена, а е блуждаеща. Нека те откъснати от това място, в което сега лъжат народа, вовеки да бъдат на онова място, което заслужават, защото реалното никога не може да бъде закрито. Искам да ви помогна и започвам да прииждам с моята сила, с всички мои приятели светци, за да можем да покажем, че без нашата помощ не можете да се справите, защото алчността е толкова голяма и ние заедно с вас ще ги откъснем и ще ги поставим там, където онези, които искат да ви отнемат благата, няма да го направят това, защото този народ е непоколебим, а светлината, която ние ви даваме, е в безкрая. Никой не може да ви откъсне от това място, където сте родени. Това е генетично. Това е вашата родина, вашето богатство, вашата гордост и вашата умна, закодирана стъпка, в която надали един народ я има. Вие сте онези, които сте създадени като богословени, защото ролята ви е да бъдете лични, да бъдете пълководци, да бъдете знаменит народ, и това ще стане. Аз ви прегръщам, аз ви зачитам, защото винаги съм ви помагал и съм се борил с вас във всички воинствени случаи. Никога не сте били повалени и аз се гордея, че съм ви в помощ. Бог да ви помага, светлината да ви обвива, пътя ви да изчистен и никой от онези западни народи да не може да ви командва, защото светлината е във вашите души, а вие само трябва да намерите онзи път, който винаги е осветен, но не всички можете да го видите. Аз ви прегръщам и ви давам светлината. Искам моя празник да е навсякъде, където слънцето грее. Обичам ви и ви поздравявам. А сега намирам моя път и отивам, защото празненството продължава и ние като светци също празнуваме всички празници, защото това е празника на светлината. Амин.